Темата на моята презентация е за ролята и значението на ERP системите в развитието на компании от хранителната промишленост. Мисля, че и от самото начало презентациите, както тръгнаха, господин Кирил Вътев първо спомена, че Тандем е стартирала настоящото си предприятие с ERP система. ERP системата, която използва Тандем, е CSB System. И както и господин Кирил Вътев неведнъж е казвал и пред мен, и пред множество хора, избрал е системата, защото всъщност това е най-добрата система в месарската индустрия. От 35 години съществува тази компания, като наистина развитието и е изцяло започнало в областта на местната промишленост и все още може би 40-50% от проектите, които реализира компанията, са също в местната индустрия, въпреки че вече има проекти реализирани и в други области. ERP системите обикновено покриват цялото предприятие. Това е тяхната цел. Тук в момента говорим само за месо, тъй като домакин на мероприятието е фирма Тандем, но като цяло целта на една ERP система е да оптимизира всички процеси в едно предприятие от закупуването на суровините, през съхраняването им, преработването им, получаването на готов продукт и продажбата. Темата проследимост беше засегната на няколко пъти днес, доста сериозно. И всъщност тя в хранителната индустрия е много важна, защото при наличието на проблем, както беше казано и по-рано, луда крава и какво ли още не, компаниите са принудени да изтеглят продукция и тогава е много важно това да стане бързо и да се изтеглят точните количества. Мениджмънт на качеството е нещо, което всички фирми правят под една или друга форма, но ERP системата всъщност е инструмента, който позволява това нещо да се случва без използването на купища хартия и позволява извличането на информация относно качеството и обработването на тази информация да става много бързо, за разлика от метода, който е стандартен с трупането на папки и след това търсенето на информация в тях. Класифициране, това не е много актуално за България поради състоянието на животновъдството в България, но вече съществуват модерни уреди, като този така наречен Image Meter за класифициране на месо, който по автоматичен начин, чрез разпознаване на изображения, може да класифицира кланичните трупове. Но в България, както казахме, това не е на дневен ред в момента. Друга роля на ERP системите е всъщност да помогнат на мениджърите да планират своето производство, за да знаят какво количество трябва да произведат, какви суровини ще са им нужни, за какво време ще бъде произведен технологично даден продукт. И всичко това по отношение на месото се разглежда както от гледна точка на клане и разпад, когато трябва да се получи възможно най-висок добив и да се изчисли, да се калкулира цената на получената суровина. По-нататък ще видим, че всъщност планирането на производството засяга и самото производство на колбаси, което разпада също е един вид производство. Производството на колбаси го следва. При разпада и при клането всъщност фирмите могат да спечелят или да загубят огромно количество пари и с помощта на една интегрирана система всъщност биха могли така да си направят плана за работа и да си оценят резултатите, които са постигнали, така че икономически това да си заслужава. Оптимизация на рецептурите
е нещо, което позволява да се постигне продукт с еднакво качество при оптимална цена, което също днес беше тема на дискусии, че натиска от веригите и не само от веригите, от търговците, доставчиците да предоставят своите продукти на възможно най-ниска цена, но при високо качество. Вече споменах за калкулация на продуктите. При разпадите наистина е много важно производителя да може да оцени това, което е произвел и да знае каква е неговата себестойност, за да може след това да остойности и продуктите, които са в последващото производство, или пък ако реализира продукцията от разпада на пазара, също да знае на каква цена е била добита тази продукция. Управление на хранителните стойности също от 2014 ще стане много актуално, защото от това нещо зависи етикетирането на продуктите, което е много важно. С помощта на ERP система това нещо може да става много лесно и без рискове. Развитието на ERP системите върви натам, че е необходимо да се използват и мобилни устройства на много места, където не е възможно да бъдат инсталирани стационарни компютри, а е необходимо да се въвеждат данни, се използват мобилни устройства. По същия начин мобилни устройства се използват и за служителите на фирмите, които работят извън фирмата. Всяка фирма има търговци с бусове, които обикалят по клиенти и те имат нужда да въвеждат информация на момента, а не когато се приберат в края на деня. Управлението на маршрутите също може да бъде подпомогнато от една ERP система, за да могат маршрутите да бъдат ефективни, за да няма празни или полупразни камиони, които обикалят пътищата и превозват стоката неефективно и скъпо. Новости, които вече всъщност не знам колко са и новости за България дори, уеб услуги. Много фирми изготвят собствени сайтове, в които дават възможност на клиенти да поръчват стока от тези сайтове. Тук се вижда, че на много места, както и във филма на Тандем в началото на деня видяхме, има поставени компютри. Тези компютри са защитени и могат да бъдат поставени в такава агресивна среда. Тандем също използва такива компютри, за да може да въвежда цялата информация, която е необходима на мястото, където възниква тя, а не да преписва на хартия, от което възникват грешки. В момента вече нещо като хайлайт се появява и оптимизацията на работата на цели съоръжения по точни линии, които могат да бъдат управлявани от една ERP система и да бъдат синхронизирани така, че да работят ефективно. Комисионирането също е един много важен момент, защото винаги е важно да отговорим на клиентските изисквания и да изпълним поръчката възможно най-точно. Когато използваме ERP система и разработен метод за комисиониране чрез баркод скенери, тогава е възможно да се допускат малко грешки или никакви грешки и това позволява клиентите да остават винаги доволни. Естествено, складовото стопанство също е част от целият процес. Стоката преминава от различни складове и на всяко преминаване от един склад в друг се регистрира информация, която би трябвало да се управлява и да се съхранява точно. Точно това прави и една ERP система, с което и гарантира обратната проследимост. Тук се вижда, че се използват баркод скенери или RFID чипове за извършване на проследяване на тази информация. Вижда се как и на монитора един оператор може да управлява огромно количество стока и да знае по всяко време къде се намира тя и кога може да бъде на разположение за производство и за продажба. Ефективният мениджмънт на клиенти и доставчици също е нещо много важно, което много фирми използват.
защото няма как информация за толкова много клиенти и доставчици да бъде запомнена или записана някъде на хартия и след това да може да бъде ползвана. Фирма Тандем използва доста от тези възможности, които сега накратко споменах. Като се започне от снабдяването, складове производство, Тандем има всъщност пълен контрол на материала и на информацията в предприятието. Ето тук се вижда къде се отчитат разпадите на Тандем, реално произведените и отчетени количества от разпадите. Както се вижда, Тандем също разполагат с компютри вътре в производството, което е важно. Управлява се и качеството на всички точки, т.е. имаме абсолютно безхартиен хасет. Информацията може да бъде разпечатана на хартия само когато това е необходимо, но иначе тя се намира в системата и може да бъде извикана за кратко време. Автоматичният обмен на данни, това е уреда, който видяхме също сутринта на филмчето и там много добре се видя как данните автоматично преминават от този уред в софтуера и там вече продължават своята обработка. Също така цялото производство, включително разпади, производство на колбаси, рецептури, всичко се управлява в Тандем с софтуер. Етикетирането на партидите и в производството всички партиди се етикетират и на последващите етапи се използват баркод скенери, с които е невъзможно да стане грешка при предаването на информацията. Автоматичен обмен на данни с големите търговски вериги, това също е реализирано. За съжаление в България това е възможно наистина само с големите търговски вериги, защото малките клиенти все още не са достигнали това ниво. И тук виждаме скенерно комисиониране, което е различен вид от това, което видяхме преди това с мобилните устройства, но отново на същата схема работи се с баркодове и с скенери, което предотвратява всякакви грешки. Последният проект, по-голям, който реализирахме в Тандем, е това, че комисиониране и ценово маркиране се извършва в една стъпка, което е една иновация. Сега може би няма да разберете точно за какво става въпрос, но наистина в повечето случаи хората, т.е. в фирмите, продуктите се етикетират офлайн, а в случая тук това нещо се командва от софтуера, който Тандем използва в цялата фирма. Друг модул, който използва Тандем, е контрол на ремонтни дейности и поддръжка, който всъщност е една екстра, която малко фирми в България си позволяват да управляват по този начин. И всъщност това показва и колко иновативна фирма е Тандем. Постоянно с тях правим нови проекти и внедрявания. И в повечето случаи инициативата наистина идва от Тандем, а не от нас. Това беше моето представяне. Надявам се, че бях бърз.